изведнъж компа ми се ресна. Да фак. Така, надявам се да не сте си тръгнали. Пускаме наново. Restore pages, окей. Ще ми трябва около 2 минутки да зареди абсолютно всичко наново. Добре, тук сте. Радвам се за което. Не знам какво стана, просто изведнъж. Бам, черен екран. Здравей, Мелинке! Добре, дошла. Така, някаква музичка малко така да посвири. Хубавото беше, че не сме излязли навън, но пък тъпото е, че ще ни изчезне тялото, докато се върнем. Така, логваме се в Steam, през това време да си заредя и чата, и Twitch Alerts, и всичко друго, което се беше затворило. Така, евентуално малко си имало музиката. Нещо ето такова. Така. Няма на компа не мога харесва мечката. Компа реши, че не иска да гледа повече умирания. Това не е честно, тя тази мечка ни взе два фрага, бе, хора. Тя ни направи право да си говорим сами плюс тъпото куче. Тя не ми казва, че паролата ми е грешна в Steam, защото се скараме. Това е мечката от завършен, търси Оскара. Кралицата Страйк. Нов айтъм. The fuck, дава ми е нещо. Я, даде ми фанелка за ръст. Но, мех, не ме кефи. Ще продадем за величествените 3 цента. Така, плей ръст. Не на насилието над животни. Мелинке. Гранати нямаш ли за тая мечка? Гранати хвърля само дарчето. То е спеца. Ако не е друго, поне докато ми се ресна компа, имах някакво време да си направя четвърто, може би, или пето кафе за днес. Бъйте дан го спасете мечка. Мелинке, ще ти изтрия Майнкрафта от всякъде. Така, докато изчакваме само ръста да зареди. Да прегледам нещо друго, да не съм забравил. Да, забравил съм да си отворя и чата тук. Така, вече абсолютно всичко ми е отворено пак. Това мога да го намаля, това да го спра. Така, чувам, че ръстът зареди. Ако се опосля, ще разбера на запис. Кралечке, не ме бъркай с някои хора. Join сервер. Така, само да сменя и картината в OBS-а. Така, in-game. Сега да видим дали пак ще ми прави проблема. Демет, защо? Добре, преди малко тък му го бях нагласил и това ми каза да си гледам работата.
Някак да го изтриеш и да искаш. Ти предизвикваш ли ме? Записи ли се е случило? Аз да съм казал, че се е случило, аз казвам, че ако го почна, ще го направя. Не, че съм го направил. Дидо! Добре, бе. Fuck OBS. Така. Спираме си музиката. Да, евентуално да си пусне Дискорд, защото чакаме и Рошев да се появи. Така, покажи ми десктопа. Не си чак такъв хакер. И влезнеш в компа. Добре, сега Дискорда не ми се пуска. Damn it. Така. Окей. Okay. Да видим какво може да направим по въпроса с OBS-а. Това си е така. Тя заби, тя пак се оправи. Хора, не мога. Всъщност. Добре, поне заредихме. Така вече би трябвало да го виждате, само че... секунда. Както казва Дарка, те така те. Окей. Май всичко е готово. Вече. Добре, имаме картина. Да се прочета стрим. Тогава няма се занимавам въобще 3 части, Макс. хора, ако искате, аз мога да рипна стрима и да го направим на парченце по една минутка, да направим един хубав пъзел за кралицата. Какво ще кажете? Така, ето, виждам я гадната мечка. Секунда. Още бяха оправили проблема с вратите, от която и страна да я цъкнеш да се отваря винаги навън или по-точно напред, смисъл не към теб. Обаче очевидно не са го направили, все още се седи по стария начин. Демет. Поне са оправили проблема с хачетите. Преди имаше такъв проблем, че постоянно се задръстваше. Сега ще видим тази мечка. Тук някъде. Добре, точно когато реших да я стрелям, тя реши да се... Теме, тази мечка ни намрази яко. А проблемът е, че тя може да минава принципно през стените. Ще е много забавно. Чувам някакви звуци.
Ще е много забавно, ако мечката влезе вътре в двора или на първия етаж. Петля. Кафето е лако е. За петля не ли ползвате? Всъщност има някакъв флаг, който принципно си е в началото и той си е от самия сървър. Не е от нета. И там виждам още една мечка. Стой. Този сървър вече не ми харесва. Пълен с мечки. И там горе има още една. Та факу е хора, това да не е долината на мечките. Пак я пропуснахме, няма значение. Сега проблема е, че откъдето и да излезнем, не знам откъде точно ни изкотне мечка. Искам да ида там в тази база и да я отворя, да видим какво има вътре. Ето и е тая. Ти сега си ти да презареждаш. Ту е бекфлип. Добре, една мечка долу. Сега чакаме втората. Не, това беше вляво. Къде е оптиката, когато ти трябва? Добре, това оцели. Стой. Колко изстрела се убива мечката? Ми, различно, принципно, в някои сървъри може да убиеш и с един изстрел. В други може да я убиеш и с 10 изстрела. А, ето го кучето. Обикновено кучета и прасета падат от един изстрел. С това се случи точно това. Макар че като гледам, може би е било и елен. Те отдалеч си приличат доста. Имам нещо на монитора. А, не. Още една мечка. Не, това беше отдолу. Проблема е, че все още нямаме high velocity патрони и с тя е малко по-трудно, защото имат някаква парабола и някой път оцелваш просто на късмет. Да, мечката направи се откат за последно. Убийство на животни. Мелинки е малко име на тия животни. И там има... Кво си ти? Ти си еленче. Добре, едната мечка. Да, ето тя седи и си ни чака. Или пък... Но да, поне прилича на мечка от тук. Демет. Това патрон я буташе. Сега къде се скри, никой не знае. Зад храстите някъде или зад камъните. Добре, хора, стрелям последно по тях, поне да бутна още една мечка или куче и отиваме пак там, за да се опитаме по някакъв начин да отворим тази стена и да влезем вътре. Защото това принципно е пещера. И да видим какво ще има вътре. Това пак там е кон. Добре, хубавото е, че има животни, обаче тия мечки не ми харесват. Може ли да го бутнем?
Май не. Упс, падна. Добре, слизаме, оставяме си оръжието, за да не го загубим като калашника. Само да огледам преди това от всякъде. Един последен бърз поглед. Бум! Това не мислех, че ще го оцеля, но с тия патрони понякога на късмет и малка парабола всичко се получава. Така, оставаме това. Оставаме и това. Всъщност няма ли никакви камъни тук? О, има 25 камъка. Това са още 10 патрона. Без патрона ще видим само че с кое ще стреляме. Дали с пушката, с помпата. Всъщност това не е помпа, това е просто някаква гадна пушка. Единственото и предимство пред пистолетчето е, че знаеш наистина кога можеш да стреляш с нея. А не се надяваш на от първи до десети удар с камък. Само че дали бяхме на тук, сега ще видим. Да. When you hear the sound of thunder, don't you get too scared. Там зад камък имаше нещо. Или е било просто сянка. Да видим мечката изчезнали. Мечката акробат. Евентуално трябваше да си вземем някакви материали, за да може да си да помогнем на стената да падне по-бързо. Добре, това е прасе, няма да го закачаме. Те и те не ни закачат принципно, така че. Няма смисъл сега да хабим патрони за тях. Жена убият с навички, вики тя из Вентура. Ляха, за арт. Ето там някъде преди малко убихме последното животно. Както гледаме от всякъде. Оп, мечка. И кон. Там или е елен, или куче. Макар, че може би е елен. Така, тук има някакви варели, само че всъщност имаме ли с какво да ги щупим? Имаме. Само преди това. Да замърсим околната среда. Мечката е близко, само че вътре може да има нещо хубаво. Там също има варел. Тук има и камъче. Аз започвам да се дразня малко, защото рошев започва да липсва доста. Добре, имаме луки, стрели. Сървай чарч. Ти да видиш. Добре, това може малко да ни помогне с... Като това си е елен. Само, че там няма да ходим за сега. Добре, се опитаме да бутнем тук. Лили Иванова ще ги...
Каква е идеята? Идеята принципно на играта е оцеляване. И общо взето събирате се някаква група хора, биете се с други. О, Decay система е мина. Така че това е почти е паднало само. Евентуално можем да му помогнем малко. Един сървър и чарче, само че не знам дали ще му вземе нещо. Така или иначе, за какво ни е? Извадени камък и метал фрагменти. Да, всъщност свалим малко. Той е свалил и на околните, като гледам. Май. Или така ми се струва. Май само така ми се струва. С това няма да стане. Вие само картуши дали имаме възможност. След 24601 секунди ще можем да вземем Kickstarter. Евентуално за да ни даде някакви материали, вместо да се разхождаме до базата. Иначе идеята за тази базичка е била доста добра. Само че не се е получила. Добре. Отиваме към корито, което бутнахме вчера. Евентуално да видим дали са го оправили, ако са го пуснали, дали ще можем да вземем пак някакви материали от него. Може и да се сбием с някой. Що пък не? Сменят канала. Какво? Бих искал да питам, защо спряхте предаване... Предаването. Добре, Максиви. Малка почивка общо взето. Но всичко си продължава най-скоро време. Така че не се притесняйте, следете страницата в Facebook и ще научите. Така. Малко код, евентуално. Ти какво си, Елен? Вече като видя, че нещо шава и започвам да изтръпвам, ако е куче. Така виждаме някакви доста високи бази. Важно правило за ръста е да не минаваш през храста или поне да го ограничаваш. Защото много хора, включително и аз, обичам да поставям някакви капани. И доста хора не им харесва. Ти си Елен. Така, почти стигнахме. Здравей, Ерсенгън. Как е? Благодаря. Добре е. Само, че това там вече е куче. Злагат. Да се разходим до тази база да видим. Това май е още едно куче. Има доста голяма вероятност да е почти паднала базата. Не, всъщност поправя ли се я? Значи все пак има някой. Добре, аз обаче смятам сега да пусна една лека почивка или всъщност може и да не пускам почивка, да звънна на Рошев просто. Да видим дали ще се появи. Дали ще благоволи да се появи. Така, хора, пускам.
една около 2 минутна почивка, да се чуя с Рошев и се връщаме след малко. Хора, не знам какво случва. Рошев си вдига телефона. Типикал Рошев. Аз съм решил да взема някакви кирки и евентуално да се опитам да влеза в базата. Защото кален, че съм, друго почти няма какво да правя. Освен да седи, да си фарма. Демет хачет. Дарка също липсва. Костурска и останалите пък играят лига. Така че Forever Alone. И това. Правим си да кажем 10 кирки. Връщаме си всичко останало. Метал фрагменти, дърво. Тия неща за по-сигурно. Не, че са ни изтрябвали точно в такова малко количество, но да има. Тия си ги подреждаме. Окей. Играем Майнкрафт.
Аз да не съм луд да играя Майнкрафт. Това няма да се случи. Кой нормален човек на Линке би играл Майнкрафт? Слизай. Така е хора, всички предадоха и никой не играе ръст. Това е като с Warframe, до преди около седмица, ай не седмица, но 2-3 седмици събирахме по 6-7 човека. Сега в момента няма никой, само аз си го цъкам, евентуално с тук там е някой от чата. Мелина също щеше уж да играе. Прасе или мечка? Прасе или мечка? Май е мечка. Не, прасе е. И... Да видим. Ще е много фейл, ако в базата се окаже, че няма нищо. Видим приблизително 8 удара свалят по едно. Ще ни отнеме някакво малко време. Вчера 5 човека 10 го сваляхме за около 30 секунди. Така че тук ще ни отнеме малко повече време. Ако зад него има друга стена, го оставям да си пада само и евентуално по някое време ще се върне просто. Така. Защо всички чекат ерор? Къде да го чакаме? Аз много често играя Warframe. Е, какво изрече ми? Май не съм те засичал да... Пишеш в Discord или в Steam и няма абсолютно никакъв проблем. Чуми се нещо. Добре, свалихме половината. Даже я преполовихме. Демет! Не, не ме виждаш, не ме виждаш. Fuck it, мечка, хора. И реши да дойде през стената. Това беше супер нагло от нейна страна. А нямам и квот. Ей, не мога, честно. Не си направя регистрация в Дискорд. Не ме линки, ако писи ръст, какво чакаш? Фак мечката. Тя нещо си ни е заплюва и е решила. Това се едно, че охраня държавния резерв. А проблемът е, че сега се стъмни и няма да мога да я виждам. Да, от тази страна, обаче ако успеем да видим изобщо нещо, ще е много добре. Добре, виждам си тялото. Обаче мечка няма. Ще се опитам поне да стигна до там да си взема нещата от тялото, защото 10 кирки са си 10 кирки, както и да го погледнете. Всъщност, евентуално мога да си направя някакви бандичи.
Ако имам някакво малко време. Примерно взимаме този квот и си пускам, само видя къде беше, че вече не помня, тук трябва да е. 68, чак толкова няма да ни трябва, но да кажем 5 бандиджа. Чува ми се май някакъв airdrop. Обаче как първо си ни подмина най-спокойно мъчката и следващия момент реши да ни издебне през стената. Това беше супер нагло и нахално от нейна страна. Слаби стримва ли днес? Да, мисля, че Слаби стримва, само че той се стримва през неговия канал, Дасир. И NextTV само го хоства. Така, тук във водата има нещо. Добре, това не е било в този сервер да има толкова мечки. Смисъл, това е небиблейско. Не виждам почти нищо. Се надявам тялото ми да не е изчезнало. Дайте си ми кирките. Добре, тръгвам. Но тук, обаче, риб, няма тяло. Май. Скапаната мечка просто ни прецака тотално. А, ето го. Е, намерих си тялото. Добре, вземи ги, да не. Така. Шотган. Добре, се надяваме, че се е махнала. Йоу! Стримваме, Душко. И чаках уж Рошев да се появи. Защото така се бяхме разбрали. Говорих с него към 4. И каза, че уж до 4.20 ще дойде. Само, че в момента е около 5.20. Бих те питал, цъка ли са ръст, обаче знам какво ще ми кажеш. На мен преди малко ми се ресна Alienware, не знам що. Добре. Добре. Поне влязохме в базата. И е. Намираме някакви работи. Така. Та врата мисля, че сещам за къде е. Алторайзваме се на къбърда. Веднага ли трябва да го видя това, което съм го написал или може по-късно? Добре. Това не мога да е целият кейф. Това най-вероятно слиза надолу. Почти съм убеден, че това слиза надолу. Така.
Не. Гаден фундейшън, прецакаме. Или пиче просто си е заградил. Но те са два фърнеста, бе, хора. Аз видях само един. Да, намерих някаква базичка тук и направих един малък. В смисъл, вчера го бех подготвил Кирка рейда. Малко беше дикейнала и сега доизнесох. Ми 3K и 600 метал фрагменти смелтнати и още 2800. 1700 сълфър, малко клод. Някакви кир... Тя Николева щеше да дойде. Мисля, аз вчера говорих с нея, Дарка и той щеше да дойде. Ти да не си женско, е. Да. Що? Той Дарка, Дарка и той много реджна вчера, такъв. Няма значение. Хубаво, прибирам се само аз. Да оставим нещата. Тук човек подкараха едни мечки, едни кучета. Не мога да излезна спокойно от базата. Дайте на тънкия стига с този дебел. Тук е като ги обвиняваш проклятието на мечката. Така... Че ти къбрадите ли си намерила? Да. Авторайзна са, това е първото нещо. Дай ми 10 минути ПВС, пише Рошев. Окей. Okay. Това ми го е написал преди 15 минути. Да, в тази посока сме, качваме се, оставаме. Ти всъщност можеш ли да пишеш сега на Николева? Много. Я... Да, ти до Елито говори. Така ли? Ма ти Ели ли се казваш? Абе... Николева е офлайн, тя сигурно е легнала да спи, защото тръгна за София към 5 сутринта. Да бе, знам. Не ми, рип. Дарка е него го няма. Но системата е Мамс Чейс. Така, приблизително... Около 500 и малко. То сервер колко хора има? 48 души има в момента. Разполага ли това? Да. Да, бе, в смисъл, последно време пак фана се пълни с хора, което е добре. И да видим колко 10 минути са 10 минути на Рошев. Аз си пускам тук нещата, които съм намерил. Той Белчо още ще да дойде, защото вчера му казах, че обикалям се такъв. Викам, защото бех тръгнал да търся аердропа. И изведнъж гледам някаква изтърбушена базичка. Викам, бе, че е да влезна да видя какво има в нея. И знаеш какво намерих? Влизам и гледам, а, болт. Викам, това е мое. Ма е такъв смисъл, супер от нищото. Не ме чуваш, защото по принцип не говоря, в момента говоря супер тихо, не говоря така, както говоря по принцип с тях и той ме е намалил. Не, не съм те намалил, май. Е, ти едва ли ти седя на макс, човек? Не, на, по дефолтко на 100 си. Ти ли гърмят ушите от мен? А, това беше на 50%.
200 беше максимум. Да. Ако искате, хубаво, чай е така, ще увелича малко. Кажем на около 150. Я кажи нещо. Нещо. Добре, малко по-добре. Супер, супер тихо в момента като цяло. Не, не бях забелязал. Аз имам един въпрос. Може да прозвучи супер тъпо. Питай. Ама кой е слаб ти е фарма? Не знам. Добре. Защото утре има стрим Да, бе, знам. на лига. Интересно. Интересно, аз искам да видя airdrop откъде ще мине. Си рефреш на мапа по най-бързия начин. О, той минава супер близко до мен. Нещо е работа. Познай. Като не се знае обаче къде ще го пусна. Да, аз затова излизам на... Fuck hatchet! Много мраза. Сега и вратата се затвори. Искам точно да видя откъде ще мине. Така. Altitab, мапа. Тук в тази посока, като го проследим. Добре, горе-долу знам къде е паднал. Хора. Слизам долу и отивам да търся. Отиваме да търсим дропа. Само, че не в този чест. Оставаме всичко. Взимам си само... какво ще си взема? Лък, стрели. И... Кремаклейката. Ели, нали го помниш моето любимо пистолетче? О, Боже. Какво боже ти? Това е пистолетче един път, не знаеш от кой път ще стрелне. Ако слезеш долу, нали знаеш, мечката чака гладна. Да, смисъл. Не знам, тук на това място ти разбираш ли по едно преди малко покрай базата обикаляха 4 мечки. Ми обикаля и с пушка някаква. Да, ама тия Ще май кажа, пак. че те са малко бъфнати тия в ресторант. Ми, даже са ги побъфнали още малко, само това ще ти кажа. В И смисъл, преди 12 шота им бяха. преди бяха на 8. Преди бяха на 8, сега са на... Сега са на около 13 някъде. Макар че па най-веселото беше, че вчера едната мечка издъних от един изстрел с това. С пайп шотгъна. Коста? О, благоволихме да те чуем. Какво става, Рош? Нищо е драма вече. С две кучета ми е малко трудно да се оправя. Аз тук тъкмо тичам за дропа. Тия пичове, клорито не са си го оправили. Ей, тук някъде имаше куче, бе, те. Не са си го оправили. Не. Иначе не са влизали още. Ми, всъщност, това. Фундейшените на базата им са си ги оправили на макса сега. Еми да, явно са отказали от това. Или пък не са го видяли. Аз отивам в друга стая, понеже почвам лигата. Окей, Приятно. айде. Къде съм отпринал даже малко на... Тъй, той цъка ръста. Може, ама че той тук е банът, така че... Е, не му ли махнаха бана? Не. Обаче това е странното смисъл от... поне 2 часа съм в сървъра, един фокър не съм видял. Те май ги банаха всичките покър. О, фак, не. Ау, демет! Стреля се. И се стреля Аз с... ще хрупам малко. А ти няма хрупаш на мен, ти ще хрупаш на хората. Ма и на тебе. Маска на тебе, хората са ясни. Нарушев, стреля се с калашници. Не сподобал се стреля, брат, с пистолет ли? Е, може да е като с... като ти, SMG-то. Малко вляво. Шш,
Бая сериозно си се стрелят обаче. Отим да видя. Аз така лич... О, фак, куче. Тие са се сбили май за дропа, знаеш тази работа? Напълно възможно. И сега отивам аз с Water Pipe Shotgun и ги изнасям такъв. Оп, видях го единия. Абе ти, с какво такова се, бе? Колко битрейт? Мисля, че е на 2800. Що? Мога го дигнеш малко. Мислиш ли? Ми... Ще бъда крайно честен с тебе. Малко се размазва картината. А го гледам на Source. Малко пусваш 3. Чакай. Някой падна. А, демет! Снова. Добре, в смисъл, пръснах го във въздуха, обаче си ме изнесе. И ме уби с SMG-то, ако не се лъжи. Не обърнах внимание. Не си бил България, защото ти сече играта. Играта... Всъщност има някакъв лаг пак в сървъра, човек. Че е само да видя. Така. Какво викаш евентуално 3200? Ми да, примерно. 3200. Ми... Хубаво е, казал си 3200, пускаме го на 3200. То пиче вчера с Дарка, където се мъчехме, му отворих колипката. Намерих някакви работи там. В смисъл, плюс-минус 5к метал фрагменти, около 2к... Ето го е, Рошев. ресърчнах си болта. Да има. Искаш ходим събием? Да ходим събием. Добре. Какво някър... Всъщност ще така някакъв гир, но то няма, няма никакъв. Но ако искаш, мога ходим сега там, къде се сбихме, но... макар че аз с калашник нос съквам човек. Супер много. И аз много съквам. Аз съм с... това съм добър. Кажи го. SMG. Е, да, да. Съм добър с SMG. Не знам. Така. Той Рошевия тихо се чува сега поне при мен. Хм. Чест. Сега ще увеличим, бе. Директно ще се дигна от волюм микса. Освен... Как се чувам тихо, как смеят да казват такива неща? Наде, и аз това се чудя. Някакъв мотор или дърта кола мине покрай теб току-що. Напълно е възможно. Така. Чуваш се тихо. Добре. Я пак. Кажи нещо. Какво да говоря, ли? Да. Говоря, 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 говоря. Ми добре, така би трябвало да е малко по-добре. Ама малко. Ма пък по-добре. Какво става? Тръгваме ли надолу? Тя е малко само да направи нещо, дето Костурска няма да си изкепи особено. Ще редиш още врати? Не. Ми? Взех и дрехите. А, ето Сноу. А, не. Сноу не е с SMG, с Томсън, че е бил. Няма ли някъде стреля, бе? Кво имаме ли някъде? Стрели? Стрели. Ми, мисля, че няма. Евентуално или в средния чест, или няма никъде. Ще направя малко. Добре. Човек покрай базата се е заводил супер много смечки. Даже в момента виждам една.
Оу! Майя свалих. Коя е Майя? Май свалих мечката. И то беше най-веселото, че Майя свалих директно от скалата, така я... С предно салто. От 9... Идеме на? Да, с какво ще ходим? С стрели ли ще ходим? Ми аз съм с един болт и стрели. Ма болта стрели ли стреля? Болта не стреля, стреля, но имам 26 патрона за болта. Добре бе, добре бе, не бавам се. Така, худе, той аз си направя евентуално някакви стрели. В смисъл, да има. Къде отидохме? What? Плот ли ми трябваше, бе? Абе, нашите фаундейшън не са поправени отдавна, бе. Що? Искат 4000 камък за поправка и какво беше друго? И 134 дърво. Дървото хубаво, камък сме малко назад. По две, значи... What? 8. Добре. Май съм преебал една служителка на Била и съм се преебал и себе си. В смисъл? Взех си вафлички. Ма едната е обикновена морени вместо морени макс. Ага. Долу ли си? Да, отвънка съм даже. Не си я идвам. Отвънка, отвънка или в двора? Отвънка, отвънка. Ага, видяхте. Дай ходим едно тук, аз се бием с това. На къде? Ага, тук, надясно. Малко след това, след хлорито. Здравей на Марто Кастел. Алоха. Лов на мечки през деня. Никакъв лов на мечки, сега ще има лов на глави. Ма дали нашите или тяхните. Спорно. Ми... Хората са гирнати тук. В смисъл, пича беше с фейс маск. Ничего, говорито не е пипнато. Мога го пуснем за малко камък по-нататък. Можем, че сега тук в дясно има нещо. И... Фак, звъня. Да, чувам. Трябва да има. Добре. Ма се мютни. Ало. Хора, май видях нещо там и път не. Иначе нас не убиха. Само секунда си извадам мапа. Малко по-напред. God damn, son. Това е? Нещо. Бъде. Ясно. Хубаво, вляво от нас има мечка горе на скалата. А мен ме убиха малко по-нататък. Така че има вероятност пича да е още тука някъде. Аз те изгубих. А, видяхте.
Вълхов ляво. М? Вълхов ляво. Не бе, това е Елен. Елене. А, Елен. Елене. В ляво мечка, в дясно мечка. What the fuck? И куче пред нас. Е там, или Елен. Не, Елене. Елене. Добре, на мен точно е тука на тия скали ма застреляха. От 9 човек, супер тъпото смисъл, бута масло на стената и чувам някакви стъпки, спирам се, вада пушката и гледам как ма най-спокойно си минава една мечка покрай мен и не ма закача. И так му викам, май да... викам тя май ще си ма подмине така. И изведнъж изкача от стената, отстрани. Така, само да видя мапа. Няма. Аларми, глупости. А, при теб, принципно, не е чак толкова оживена там улицата. Какво случва? Ми, нищо. Що почуваш? Ми, мотори, коли, глупости, тук там се чуват някакви работи. Някой път, да. Изгубихте. Отляво по камъните съм. Да, аз пък ти още гледам стрима на другия монитор. Другото, което е, мога да си пуснеш мапа, е. Оп. Мога, ама мързи. Чух и стрели, отляво на теб съм. Дай ходим къде се стрелят надясно. Къде си? Абе, минах зад тебе. Ти не мали видя? Не. Разминахме се. Оп, човек. Къде? Долу към реката. Видиш ли го? Голямата скала, която се вижда, точно отляво на нея. Оцели го. Бах тях, тя къщичка си направим. Това мина покрай мен, човек. Някакъв облечен долу зад дървото. Човек. Долу зад дървото. Оп, лагна ми. Викаш, това е то същия, който... Ма къде се скри? А, видях го, вляво храстите. Да, да. Оцели го. Видях. То проблема е, че аз няма къде да се тръпна. Де скачи така през мен, бе. Дясно на оградата. На дървената ограда от дясно точно се показа глава за момент. И горе на кулата на прозореца на десния има някой. Да, и той стреля по този, ето е долу. Това не пречи аз да стрелям по него. Вземи тази вибрация. Уу! Това мина близко.
Това по теб ли стреля? По мене, да. Защото в момента не виждам никой. Че се дръпна да си погледна чата. Така, раздават се сърца на Макс. Почвам от 85 надолу аз. Добре, сега я ще почна. Гледам да хвърлям по един поглед долу-долу, да не вземе да се върне. И като се върне, кой ще умре? Ето, ако умре, хубаво. Проблема ни е да не умре. Ми, проблема е ти да не умреш, аз съм безсмъртен. Нали? Ай бе. What? Защо? Кой? Не искаш да се копне. А, добре. Май някъде май зад нас се стреля. В смисъл в другата посока. Аз слушам музика и въобще не отразявам играта. На смисъл такъв аз... Тоф, не 7 бе. FN бе, братан. В смисъл контрол и... Вето нещо не свършиха работа. А, Марто и Нора, нали си купиха ръст? Да. Не, що не влизат да играят с нас? От 50 надолу почвам. Рошев, някой май ви потропа на вратата. Така че, хора, ставам за малко. Не съм сигурен. Искам да видя. Значи, правилно съм чул, че някой тропа. Да, току-що влязох и видях, че някой е такова. Какво беше 33? Окей. Видим какво случва. На прозореца няма никой, долу няма никой. Мисля ли да се разхождаме натам или няма смисъл? Мога ли да видим какво става? Марто вика, че не сме го викали, затова не играе с нас. Сигурно трябва да ги викаме всеки път. Марто, викаме те. Абе, what the fuck? Не, видях нещо и ми стана смешно. Ти ли си махна сега пак тиквата от главата? Не, бе, като съм далеч, се маха автоматично. Не, то другото е, че като подскачаш, се маха. Да. Я скупни. А, не. Да. Като скачаш и такъв за момент изчезва. Как мраза да минава през храсти. Добре. Metal Sheet. Това поне си чу. Чай се усилил звука, идем да спра музиката. Айде, Роба Уилямс, тихо. А Робът Уилямс ли е? Рошев май излиза.
Снипвам. Да бе, той аз съм отляво на гейта. Като се прибера, ще влезна в кощицъките. Окей, Марта? Иначе ще цъкаме, докато Марта се прибере. Да, май ще излиза. С болта или с лъка да го чакам? Аз съм отдясно на гейта. Аз съм отляво. Ще направим генгбенг, а? Ао, видях ти главата. Ако се въртиш такъв кръг и минаваш само... Колко си ми удобен от тук. Как се подава точно ръбчето отгоре на главата? Махни го то арбалет. Ти ли стреляш, бе? Не, тема с тема видях. Двама са в базата. О, умрях. Умря. Ти ли умря? Не. Аз паднах. Как си паднал, така и ще станеш. Повика? Не чух, обаче май има някой от ясно. What? Зад нас скалата! То къде го стреляхме, човек? Като застанеш с лице към гейта, точно зад теб на скалата се пада човек. Топ, кой... Топ. Аз съм на 200, още съм жив такъв. Не то знам къде падна, човек, не мога се ориентирам. По гейта, човек, като тръгнеш към ръкичката, откъде дойдохме. Не, сега ще дотичам. Да, бе, да. А ако ми видиш болта там, ще е добре. Аз сега ще дотичам. Аз съм на 15 човек. Аз съм буквално в дрема някой и съм бегал. Но то такъв колко тъпо ни издебна. В смисъл това е то, по който стреляхме ние преди малко. Свърхме. РФЦ. Аз не обърнах внимание дали мен също има уби. Това ще ходим ли пак натам или ще въртим някъде другаде? Да, я знам, сега това е. Ми, на мен също, казвай. Или ако искаш, мога да направим една малка почивка с giveaway. Окей, значи аз си влизам само тук да тръгвам в базата. Така. Че е само да видя къде ми е OBS-а. Така, пускаме камерата. Така. Сега, всъщност, giveaway. Окей. Каква ще е... ключовата дума. Всъщност, виж, ето какво не съм пуснал, аз не съм си пуснал giveaway, само секунда. А, не, пуснал съм го. Така. Keyword. Какво ще изберем? А, не знам. А. Аре, си ти се за нещо бързо. Каквото и да е. Днеска ти си гост, така да се каже, така че... Вау. Пиши Мусака. Мусака. С големи букви. Каква е наградата? Сега ще видите каква е наградата.
Само да видя Дискорд, норчето ми беше пратила. Аз яде. Добре, намерих го. Освен... Всъщност това май кил от миналата седмица. Ти знаеш, че Нора май не ми е изпратила кей с този път. Така ли стана? Че сега ще видя. А, почти съм убеден, че и казах, че ми прати. Ама почти съм убеден. Така, понеделник. Аз съм писал и... Тя май е забравила. Дем. 6-4. Я видим, 6 е миналата сряда. От 10 нямаме нищо. Дем. Рип томбола. Няма рип томбола. Винаги има начин. Няма начин да няма начин. Няма така. Да. Единият вариант е правим като предния път, когато Нора пак се забави да ми изпрати. Тегла някой и след това Нора ми пише и му изпращам ключ. Другия вариант е Марто също знам, че има достъп, а и е в чата. Евентуално. Марто правиш, брат. Марто ще се направи според мен. И аз така си мисля, но не пречи да опитам. Така де, и ти си прав. Не съм прав, е, човек. Седнал съм, иначе много ми се схваща кръста. А, преди малко, всъщност да, после ще поприказваме, сега да не занимаваме пак хората. А, така, какво време горе-долу ще си пуснем за почивчица? И колкото решиш, аз отивам да фармя камък. Ти отидеш да фармиш камък. Окей. Ми, да кажем, приблизително казано, една цигара време. Устройва ли те? Не, много устройва. Аз отивам да си фармя камък. Добре. Окей, мютвам те. И така, хора. Може да чуете как Рошев ни подминава в момента. Търса нещо, търса и аз не знам, ако търса OBS-а ми трябваше. Така, сега ще говоря евентуално с Нора да ми прати един ки, ако не имам един-два други варианта, откъдето мога да намеря сега. Ако пък не, ще го оставим за малко по-късно. И така. Ми, хора, връщаме се след малко.
Йоген. Тук сме. Така. Аха. Относно Кира, ще изтеглим човек, само че ще бъде изпратен малко по-късно. Понеже норчето не ми отговаря. Но няма да го забравим. Така. И да видим, имаме 10 души. Само че, като махнем модератори, като махнем став и админи, имаме 7 души. Какво трябваше да направя? Евентуално, че пуснем Ирошев. Йоп, Рошев. Отново сме тук. Така. И мисля, че стана време да изберем някой от 7-те души, които са ни писали. Теб те махнах. Защото ти ме също си ме махал, не за друго, защото си от екипа и не е честно спрямо останалите хора. Не ми се сърди. Сърдеца. Добре, сърдиш ми се. Здравей на Егер Пантера. Така, всъщност сега хората май станаха малко повечко. Само видим къде отиде. Добре, станаха 9 души. И теглим точно след 3, 2, 1. И победителят е Дидо 1, 2, 3, 4. За пореден път. Мафия Илюминати. Дидо, малко по-късно ще ти пратя кия в Дискорд най-вероятно. Така, честито, не знам какво спечелил. Но ще разберем по-късно. И така, спирам музиката и направо се връщаме към играта. Експлозиви, се чита нещо. Нямаме нищо. Евентуално аз видях на едно място варели и глупости и мисля да се поразхода до там. Другия вариант е... Намерим едно място, но трябва да намерим начин да влеем. Ще намерим начин веднага. Така. Само си сме на... Ще само си сме на сцената. И... Порта са при мен. Дарчите са порта при мен. Дарка влезе ли? Ми в играта, бе. TSI, TSI. Само, че съм буквално гол като пушка. А, не, имам дрехи. Не, нямам дрехи. Спокой, бе. Да, бе, да. Да сте... Ти какво не си спуснал мапа, затова не те виждам. Къде си? А, ти си относително близко, е при летището. Ставай, може. Станах, бе. Тук ли искаш да влизаме? Да. Играта пак почва леко да ми я лагва. Станеш ко на тор. Малко по... Не, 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 назад, назад. Не, назад, назад. Не, това е, стой това. Опа. Мисля, че ще успея. Малко назад, я дай още малко назад, една идея. Не, няма да успея. Не, не, прекалено високо е. Не, че е само да погледам. Не, че ти не си го свършил. Ако бяхме като вчера, можеше да се мъчим пак за някакъв кирка рейта, но... Що? Това е бая голямо, ле, човек. Идея си нямаш, че тази сграда, ето е вдясно, видяш я? Видях я. Тя също е част от това нещо. Да, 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 да. Май схемата е да ходим да търсим... да правим C4.
Но тя продължава във водата. Ми, ако искаш, може да се разходим към летището. Тук излизам от водата. Че през нощта нещо не е офер. Стреля се по нас. Или ти стреляш. Ти стреляш по мен. Обаче супер яко се вижда така стрелата. Браво, ще чупи нещо. Не дей. Хубаво, ако искаш, мога да се разходим тук до летището, защото е наблизко, да видим какво мога да извадим от там. Къде отидем? А, ай, кой? Че само да Кой видим е Робен? наляво и на тук. Давай, Робе. Каза го човекът, който вчера. Стих се за вчера. Ау, тази вибрация ме убива. Картинката вчера. Ти Костурска, Дарка и Николева. Играта пак почва леко да ми лаги, което не ми харесва. А от 9 компа такъв супер изненадващо се ресна човек, без абсолютно никаква причина. Давай, както вчера на мене. Да? А, е, тук има ли радиация сега на летището? Не. Чаеше аз лето. Какво лефтна е? Играта ли? Чакай, но намеря към мапа. А, тия варели се чупат едва медвам. Якото обаче са вкарали, примерно, като биеш по нещо метално и че изкачат искри. Не винаги. Вече човек е направено постоянно изпадат. Да, бия 2 минути и накрая празен варел. Мерси. Така. Данго? Упс, същия пич, който ма гръмнал 9 човек. Да, някакто довърши току-що. То пич, който де ме гръмна, сега пак ма изнесе с калашник. Всъщност сега на рандом. Не, късно. Там само. Да. Сега ще има пак 2-минутно излизане от базата. И то всъщност проблема не е да излена, да се качи през планината, то там нататък е лесно. Майта застреля. Но е един нов. What's up to? Where'd you go? Oh, hey man. Темет, не виждам почти нищо. No. Oh, nice. Сега ще ми кажеш, че пиче ти даде нещо. Свирна китара. I know this song. It's Justin Bieber song, isn't it? Гавра. Фърли ми 150 камък и 70 дърво е такова. Се изгаври свят. Чакай, това са моите. Е, явно, да. О, намерихте трупа.
Да, аз съм на минус 25. Градуса? Не, не бе, кръв. Може си на минус 25 кръв, това няма да говори особено добре за теб. Абе, летището много са го променили. Може. Доста обрасло. Да има къде се криеш, ме. Така, аз съм почти при тази голямата база. И след малко ще съм при теб. Ми аз лутвам летището, че не ма закачен. Стреля се някъде около мене. Но той такъв сез дойде и си ма изгърби като първа е пич просто. Но що върна там, трябва върна на тук. Във варелите нещо интересно има ли? Не. Той имаше един варел. Ти го беше източил на половина и падна кръдла. А в то предния, който го щупих, нямаше нищо. Имаше един съндък, в който имаше 11 блупринт фрагмента. И една братвичка. Братва нямаше, бе. Не, явно той е сложно, защото намерих един. Чупи, няма проблем. Ще съм виден, да. Но тук само направо и стигам при теб. Така, има вирус компас, затова се рестира, трябваше да яде с мечо месо. Това го обравиха Дидо, вече месото от мечките е некрови. Така, виждам светлина от летището. Някакво еленче подскача покрай мен. Елена подскача покрай мен. Нищо ново. Какво? Нищо ново. Така, аз съм в един от хангарите. И това, ако не се лъжи, е точно това, в което ме застреляха. Йо. Why are you running? Wait, wait! No! Тук всичко е обрано. И става светло. Добре, играта пак почва, мисля, че не знам дали е от сървъра, от компа или от какво е. Кой бих? Извършил съм кадър, вопича в него. А, това ми е трупа. Да, намерих си трупа. Бара. Видях. Разбрадва. Не ме пичета псува. Нали? Що бяга? Нищо. Що би пича, бе? Идвам към теб. Скачам. Видях да скачам. Между другото има хеликоптер. Еми, има хеликоптер, аз имам само камък, а трябваше го
прибера и това е. На къде ще ходим? Добре, очевидно отиваш в изтърбушената база. Да разбирам, че си минал през нея. Ми, не. Всъщност аз точно в тази база, е точно в този чест нощи намерих това. Болта. Я, панталони. Панталунс. Да. Аз викам да си ходим в базата. Какво ще правим там, бе? Ме, аз искам да ремонтирам, не мога да се намеря камък нещо. О, шест хеликоптера. Къде е? Го виждам на мапа. Ще дадеш по време. Мерси. Мерси. Аз съм си прибрал всичко, така че ич мине за хеликоптера. Има и airdrop. Хеликоптера е близко до нашата база и лети точно към нас. Аз тръгвам уж да пресеча пътя на самолета, който ще мине така доста далеч от мен, но няма значение. То тогава се взима най-лесно. Освен ако пиче с Томсъна не реши да го вземе. Така, тук има пак някаква поизтърбушена базичка. Знаеш каква идея имам? Евентуално можеше да се забия при тази голямата база и да, ако хеликоптера мине покрай мен, да го подразна такъв, да почнем да праска с ракети. Това би било гениално. Е, не и къде не сме го правили. Така е. О, виждам дропа. Аз стигна там. И не е много далеч, честно казвам. Ба, не е далеч, друг път. Якото е, че и хеликоптера лети натам. Сега ще видим какво ще стане. Поне да беше открил главата, да видим дали мяза на нещо. Мяза! Аз одеве, нали, я показах. What? Втори airdrop? Това е странно. Нищо чудно да е повикан. Ма не виждам къде е. Ага, видях. Топа от другата страна на базата. Чакам да го пусне, ама не го пуска. Той може и да го е пуснал вече. При 61 човека, каква е вероятността точно аз да го намеря? Като има и вероятност да е повикан. И тук в тия храсти и в тази трева, като нищо може да си го подмина и изобщо да не го намеря.
Внимава, че има кърлиж. Кво има? Кърлиж. Е, аз се напръскам с неоцидол, няма проблем. Добре, бе, трябваше тука някъде, вече трябваше да съм минал покрай него. Защото не ми се... Не ми се вярва да е чак някъде там пуснат. Хеликоптер. Ако това хеликоптер няма да си ходи. Над мене. Виждам. Какво става, момци? Бива. Кой си ти и за какво се бориш? Бъдех тук добон. Боря се за по-добър живот. Ужас. Моето съболезнование. Какво става, момци? Цъкате ръче? Цъкаме ръст и стрейваме малко така. Дам го се опитвам. Аз се опитвам, защото тепта домързяват едно. Какъв е канал? Next TV, България. Аааа, я до ТВ. Ду-ду-ду-ду. Че си я това, ако го щупя, нищо не стане. Имам някакво странно чувство, че този дроп няма да го намеря. Вече. То мина и някакво време, така че рип. И какво става така в лицето да не е като Баба Яга? Не е като Баба Яга в лицето. Има вид на изглед, както казва едно приятелче. Да не е като Дядо Яга. Нали? Може да е като тибетски Яг. Към бази валяло. Но повечето са празни. Ми. Добре, тоя дроп няма го взимаме. Евентуално аз ще поемам път към вкъщи. Ба, макар че е само подвига нещо. Е, там искам да проверя последно едно място и ако не се прибирам. Абе, хеликоптер е далеч от мене, нали? Я виждам малко, че нещо не го виждам. Да, на Дадоме. От теб само направо. Към края на мапа вече. Всъщност, що ми аз фанак да му викам Дадом, като принципно си му викам танка. Някой ма стреля. Стреля го и ти, е. Добре, това е само прасе. Оп, намерих дропа. Знаех си, че е в тази посока. Двама се стреля тука. Ракета, компютър, гънпаудър. Аре, бе. Десет секунди и съм сил нас.
случи ми са нещо невероятно, че точно като се телепортирахме от цели маняк. Точно като се телепортирах и не мога би. Това е добре. Щеш... Да, много добре. Щеше да е още по-забавното, ако в последния момент точката от цели ти прекъсне това. Телепорта. Нямаше да ми е забавно според мен. Току-що поправих цялата база на живота. Биваш. Аз ти имам горе да оставя ракетата и компютъра. Заповядай. Ай, че ти не ли викши, че това с вратица го оправили с отварянето? Ми, ти е за металните, в смисъл вратите. За тях, кое не имало? Нали вчера викаше, че са ги оправили, смисъл посоката на отварянето? Не, не посоката на отварянето. Независимо как я сложиш вратата вече, еднакво здрава е от двете страни. А, ти за това. Така, добре де, имаме си ракетка. И... Хубавата ми пушка си има един патрон. Най-сетне сложи гащи. Не, ай сега, за какво са гащи? Да са... Това обаче е доста нудистка игра. А, то това е идеята на оцеляването. Принципно бях без дрехи, защото хеликоптера беше близко до мен и ако имам нещо сложено. В смисъл сега ще видиш на стрима, като дрехи или тук долу в колана, който се води. Имаш 5 секунди дилей, 6-7 не повече. Ми малко повече може да са. Рош евент. Да, фашно 135 надолу. Че си копна. Оф. Ариве, контрол и вей. Да, бе, контрола се прецаква някой път, не знам що. Глей. И сега пак. Сипай, номер ще искаш. Това беше най-весело, защото примерно до тония ден, нали, разцъпвам Warframe, при което правя някакъв слайд и... В смисъл, цъкам контрол за bullet jump и героя пада и продължава да прави, да кажем, един 20 метров слайд, като по земята. Абе. Айде, от мен чао, момци. Айде. GG е много правилно казано. Човек, откачам. Така, чата нещо позамря. На какво се дължи това? Що стримваш ти? Хуе. Няма капа, няма мапа, нали знаеш? Типа вчера, защото стримваше, затова ти се ресваше компа. Е, браво. Кеск, дано да си взел нищо само. Абе, мали. 9 плюс 1. What? Еми, това беше стрима за днеска. Дойдох от време да си ходите. Айде. Да играем Ръст. Ръст World. Така, току-що, всъщност преди 4 минути, Нора ми е изпратила кий за игра, предоставени от Милен. Милен е? Да, така че само да видим къде е Дидо. Играта е Siberia 2. Дидо, не знам имаш ли играта, ако я нямаш, ще я имаш, ако я имаш може да... Siberia-та е добра игра. Ако я нямаш, можеш да я подариш на някой, по твой избор. Ти ме ли уби, бе? Абе, Рошев, що ма застреля, бе, мен?
Ами аз в крака, в коляното исках да оставя без капачки, но дедата знам, че така ще... че си така драма куин. Само Нали? ще ти се превръща земята, да. Аз бях на 19 кръв, бе. Мога само да се радвам, че не съм те убил. Трябва да си дигни. Не съм то цели обмах се тука, нямам патрони. Защо трябва да има насилие? О, О, Лукас! Нора, какво ни причини? Що хвърли пушката на земята, бе? Защото исках да ги преместя, да ги такова, бе. Къщо го хвърли. О, вей, ушите ми, че. Въй, маняк, ти ухам ушите. Чек, това заболява мега жестоко. Чакай, да видим къде, Малки как помогна, ти е бе. Ахилеса. Добре. Здрав е. Не, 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 не. На пет съм. Как ме убил? Ай, мършен! Защото ти се засили към мен с камъка. Чай да намаля чек. Поне да ми пишеш, аз слона А, сам. демет! Ти си сменил кода на кодлока ли, бе? Скъпаняк. Добре ли? Да! Губи! Да, ама аз поне няма да чакам. Демет! Не, махай се! Махай се! Къща! Ари, бе! What the fuck се случи? Няма чакаш ли? О, взе си калашника, готов да ме убива! Ей! Нямало да чакам. Полудяха и почеха да се избиват. Ах ти, буклик. Събудих се до някаква бая. Да видим какво има тази жена в нея. Няма нищо. Това не пречи. Може. Той ти ми накъсваш от време на време. Упс. Въпросът е, че интернет е виновен. Аз предполагам, че компът е виновен. Честно казвам. Данго умря по някакъв супер смешен начин. Не ми някой го даде, Данго уби някой по някакъв супер смешен начин. Какъв е проблема да убия някой и да си го изфарма след това? Че е само да видя къде съм на мапа. О, фак. Аз съм буквално в Пловдив. Нали, ако ме разбра. С квартиранта май заспа. Жив е. Не смее да заспиш, защото знае, че ще го убия с камък и ще го изфарма след това. Обаче тук има някакви много весели такива нацвъкани къщички на камъни в водата, човек. И то точно на края на мапа. А, намерих си тиква. А, това е фенер. Само. Просто умри, Данго, и се съживи в база. Да. В смисъл сега това ще направя. А, искам да погледам, така ли е, че тук не съм идвал.
Аз ще изфармя малко трупове и ще изготвя храната. Добре. Е, чакай, то в най-десния чест има храна. Нищо е, да има малко човешко месеце. Оф, напиши му на... А, всъщност, Марто, я виж, като си отвориш ръста, би трябвало... Да, смисъл имаш Френдс, където е... Да, да, или от стрима просто влез при нас. От Steam, да. Кажи норче. Но. Сега по-добре ли е? Да. Аз съм те намалил на 7, защото ме е страната уси. Не, така се чува добре. И мен би е било страх. Чудесно. Какво се случи с микрофона ти? Защо имаш рейпиърс? Защото имах някакъв странен буст на микрофона и още не знам, къде се тестирах настройките. I haven't really touched anything since last time. Не ми дава да се джойна от Steam. Добре, влезе в играта и като избираш сървърите, има Friends, където сме ние. Да, в... Едва ли имаш някакви други приятели? Ааа, ясно, добре. Да, едва ли имаш някакви други приятели, така че всичко е окей. Рип. Здравей на Елфиноса, еке малкия Марто. Или грешка, аз пак Марто, Мариан. Няма значение. Чувам така, как ядеш. Лаг, лаг. Лаг. Да. Това от Дике. Да, някой бута нещо в момента. Не бе, Дике, бе, Дике е разрушил нещо в момента. Вече пише 272 entities have been destroyed. Земи човек. Е, това ма е единственото гадно нещо на играта. То зависи от сървъра. Групата ви вече Тици ли се казва? Не, TSI, TSI. ОМГ, Нора. TSI, наистина ли така му казваме? Да. Бубис. Но it's TSI. Не, сега ще е забавно. Искаме да видим Нора какво ще я пусне, дали мъж или жена. О, да, да, това ще е наистина интересно. Нора вече... Няма да съм жена, да. Видях, че има вече мъжки и женски модели. Да, е Данго. Има идито. Данго е жена. Ама Данго е жена. Има идито жена ли му е? Да. Абе, бягай с тоя чук, бе. Имам факла. И знам как да я използвам. Имам кирка и знам как да я хвърля. И аз мога да хвърля ножа. Ахахаха, скъпаняк. Опа. Добре, то буквушки номер сега що го направи? Кой спи още в тази стая? Никой. Дарк чето май. Не, той нали излезна? Излезе? Да, е той нали играеше бе човек? Как си искам да... Не бе, виж го в играта бе. Цлан ли бе, цлан? Лан, да. Ето това е от това за тебе. Кое? Бон фрагмент са? Е, за какво сме тия торчове и камък? И гащ. Да, добре, гащ съм съгласен. А, някой е тук. Ще го убия. Чакай го. Ето тук аз съм затъгал, ще го генкнем. С лок ли ще го бия? Е, да. Е, по-забавно е. Качва ли се? На долния етаж, май. Да. Така. Ако гледа стрима, ще е малко доста тъп. Май гледа стрима. Оп, отвори хачета. What the fuck, сливава блуза е? What? То откъде има тоя гир, бе? Това е тук
що убил някой. Всякой кай, че е през герш. Човек, има оптика. Лимон, човек. Yes. Oops, we did it again. I'm happy about it now. Darkseid has got offline at call. Darkseid, май ни се разсърди. Дай, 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 стани, моля те, стани, стани. Но. Кой е, кой ресърчна, бе? Не ресърчва, бе. Оптиката, бе, оптиката, бе. ГГ оптика вече. А, какво мислиш за фейсмаска? Ами, не бих рискувал на твое място. Що? Ами, защото не ти върви. А защо отново съм голям черен пич? Защото съм голям черен пич по душа. Защото си мъжа във вашата връзка, Нора. Аре, бе. Така ли мислиш, Рош? И сега ще видим Мато къв ще съм падня. Ще си жена, моля те, покажи ми се. Как се бъдеш? Жена съм, да. The game has spoken. Това е перфектно. Ела, тук при големи си черен мъж. The game has spoken, Мато, не знам. Официално е. Съм жена от колкото чехал. Ти ако не си чехал, не знам. О, отключих casual rank, ти да видиш. Нора, май. Нора, ау. Леле, чай да те огледам в момента, ба. Чай да хубава ли, бе, Нора? Е, става. Голям черен пич, ха, черен. Малко да го оглава, ама не, става, що па не. Също с един готин тато седи тук по врата. Ще порасне евентуално някой, ако сам може да бъде два. Краще! Земи от... Зели от Дарка нещата, взел си ги. Да, да. А вие къде сте? В базата ни. Да, телепортирай се при някой от нас. А, чакай, трябва да кажеш тайната парола и да плати съответната сума, за да бъде част от всичко. Това... представяш се. Значи... Рошев! Рошев! Познай кой мога да прави фейсмаск. Направи. Направи, бе. Не сега. Сега не ми дава да прати телепорт реквест, защото съм впраснал главата на жена си. Воу, тази игра е малко рейсист. Малко сексист, по-скоро. Хора. Добрите стари времена... Добрите стари времена в Ръст. Стига се чупи, бе. Нарочно в пистия мръвки по земята. Паржоли. Човешка кожа. Не, откъде тая кожа? Тела, които съм изфармил с всеки тия две ръце. Е, расисте, лол. Рошев, имаш ли още мини? Нямам, аз направих една само. Обгради му трупа с мини, бе. Той няма влезе повече, според мен. Не, бе, не за Дарка. О, ти на Дарка на леглото мога да му слоиш, бе. Това вече е брутално. Или на Костурска на леглото. Не, Костурска живее при мене, не. Що, вземе, ти се събудиш там, а? А, не знам. Малко много голи хора. Тук е като нудистка комуна. Ти оплакваш ли се? Опич. Не знам. Само
Рошав седи тук като един единствен извратеняк с дрехи. Какъв е проблема? Срам ли те от нещо? Да, малък му е. Смисъл на Костурска е по-голям и той за това. Костурска е жена, бе. Какво е? Този големи цици. А, да, Николева всъщност беше такова. Мала грешка. Николева е, може да. Само фърли се, ще някой ще го взема. Аз го взема, да. Щех да кажа нещо, но и то ще прозвучи прекалено сексистко. Абе, опа, той извади копието! Земи... Ей, как избяга от ножа! Това е някакъв много low scale fight. Е, вау! Поймаш те, бе? Къде ги имаш тяло? Искам аз да тараша жена ми! Вземи гащите, мога да се облечеш и вече да е само твоя. Рошев, кликни! Чайте да ги инвайтна в клана. Давай, да. Клан, инвите... Норче... А, що... Това беше ужасно. Норче, нали не ми се разсърди? Поне успях да откраваме гащите. Как беше, бе? Шиле пише, ама не Шиле. Шилиен с белата. Като Шили! Не мисля, че съм. Върна ми иконката на гащите, които се опитвах да открадна и в момента ги виждам на екрана си. Нищо, че не съм в мен. Норче, кралицата не чува и капка съжаление в гласа ти за това, че убиха Марто. Абе, къде ми е ножа, бе? Ето ми го. Ти го хвърли някъде. Да, аз го хвърлих и мислех, че се... Защото принцип, нали се забива и си остава в това... В стената. Мерси за копието, Норд. Молив. Дай сега ще им сложа легла. О, колко си добър. Добре, бе, защо? Всъщност имам само едно легло и ще го сложа на мъжа, защото жените за кой имат. Затова Норче заповяда легло. Аз направих лошото нещо, че не се сетих да си сетна такъв поинт. Еми, умри, умри... Не знам къде съм. Умри, може би, ако не ме бяхте убили! Умри, вече имаш легло. Трябва да се хвърля от някъде. I have to commit suicide. Мога да напишеш шеф едно, да натиснеш шеф едно и да напишеш kill. Между другото, дарчето ма замери, съпта ма замери току-що с такова. С какво, бе? С камък. Вау, това ли е името на моя sleeping bag? Да, много яко име. Racist freaks. От варела, който щупих, се... От варел, като чупих, се показа кофа, която пак трябваше да чакам. Така, Даркче, къде си? Че съм? Даркче, дръж! На мен фейс маска направи ли ме? Сега ще ти направя, бе. Трябваше да си му дам неговите, човек. В смисъл, ай, те не са баш неговите, но... В смисъл, защото неговите, нали, ги ресърч на хетки. Ой, и чест плейка си пресършнал? Да! Право е! Ей, какъв си хомо бандит ти? Абе, ти откъде си кара тази плетена блуза на баба ти, бе? Ми, Даркчето е дропна без да иска. Даркчето само поцитите да сложи. Норче, приеми, ако обичаш клана. Напиши клан. Да, да го приех. Не, не си. Приех и ми даде рив джойн клан. А, да, вярно. Просто не ти е излязло от думата. TSI. И тук сега има купчина клипове в ъгъла. Какво смяхме да правим с тях? Ще ги сфармим. Щупи ми се братвата. Да, и с камък може. Гле, дойде и удари в последния. Така. И ти ли си жена, бе, Данго? Да. Викси, да. Жикси, а Жикси каква? Жикси, я влез да видим ти какво ще се превърнеш. Каза, че е мъж. Аз искам биост.
Искам бюст. Е, аз и имам цици, шаля-ла-ла-ла. Да, има попка на газа. А имам затворнически гащи или лав свичера. Като череп, тия кокали не трябват. Но обаче сега изглежда супер генгста шит с този свичер човек. Не знам, мен ме радва, какво ще кажеш? Свичера е много добър. Какво пише? Нещо цяло 87. А, видя ли какво пише на стената? Куба, да. Не куд. О, Норче, какъв е малък. Много ми е хубав. It's a grower. Ела, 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 ела. Чакай, ела съм с ножа. Значи, не сега, виж как сме се наредили. Костурска мога да прави дрехи. Данго мога да прави армор, аз мога да правя... как беше това? Аз мога да правя оръжие. И аз мога да правя оръжие. Губи. Аз ще я да кажа нещо мръсно, но още е много рано. Изми го, бе, Норче, като е мръсно. Ще си хвърля ножа по теб, махни с този камък. В последния момент реших да се завъртя и да не го хвърлям в теб. Колко мило. Може би, защото си прибрах камъка. Да. А, ти видя ли кафе кода? Не, това са буклуци, това нарочно са изхвърлени. It's mine. Ще убиеш, ти ги взема. Да, видя го кода. Не. Даже и този камък ще взема, защото мога. И този торч. Абе, стига си ме убивал, бе. Тази омраза. Никаква омраза. Сега какво жена си и си огорчена от живота? Защо? Смисъл... Не, якото знаеш кое е? Жените тичат по-бързо и скачат... опа, тъпа е. Защото съм. Скачат по-нависоко. Jump good? Да. Да, бе. В смисъл, това беше първото нещо, което забелязах, човек. В смисъл, тичат по-бързо и скачат повече. И при скока... базата ми, отвори мапа и ще видиш. Или нямаш... What the fuck? W-то ми бъгна и в момента си върва просто напред. А, Марто. Я да видим какво има в него. Нищо интересно. Някой... Норче, клекни, погледни към кодлока и задръж ето. Клекни. Виждам го. Чакай да видя пак кода. 3265. Да, в най-десния чест. Само да проверя дали е точно там. Мисля, че е там. Така, добре. Идиоти сме и сме много. О, някой е докарал 18 патрона за моята пушка. Много съм ви благодарен. Кажете ми, че са за нея. Или те бяха червени. Чакай, кой беше жената, която се качи горе? Дарка. Това Нора ли беше? Не. Нора е черен човек. А, някой обърка кода и го удари ток. А, това е нароша вратата там. Не пипай. В смисъл, той там се е заключил. Винаги го прави. Хора, айде да ходим да се стреляме някъде или да бутаме някакви бази. Да... Не, така няма да я бутнеш. Знам. Ти като гледам, не иди мисля кръв. Е, по едно на изстрел. По две, аз съм за това. Всъщност, варира. Да. По едно и половина. Ми. Едно. Две. Едно. Две. С първия патрон правиш едно, с втория патрон правиш две. Не, със всеки права по едно и половина. Как се изкушавам да те гръмна, честно? Ти правиш по едно и половина, с двата трябва да правиш три общо. Еми да, де. Продължение на 5 минути. Вие не сте вред. Норче, спокойно.
Сега ще се кача горе, ще взема болт и ще изчакам да излезеш. После трябва да въвеждам код на абсолютно всичко. О, да! А защо са го направили по-бозаво отпреди? Преди просто може да натиснеш и излизаше панелчето и можеше да цъкнеш върху защо? И то автоматично се заключваш. Защото схемата е, че сякато бързаш и минаваш през вратите, пък може да оставиш отключена. Сещаш ли се? И вече с нам това да може да ги набираш. Да. Норче, докъде стигна? Все още крача. Добре. Ако ме питаш на коя врата, аз съм нямам никаква идея, спрея да ги броя. Да, то въгъл, който... някой да си заключи хачета. Да бе, тия вратите, тъйте с хач. Аз го отключих, обаче после не успях да го заключи. Ооо, базата, в която аз влизах от ДВ, вече я няма. Рип база. И малката къщичка до нас и нея няма. Някой ще... Вау, щупи ми се камъка. Да, камъкът също се чупи. Намерих Николаева! Николева! Николаева! Не, това е Гери Николева, не е Николаева. Я, Еленче. Покажи се пак. Ах, как мина покрай теб. Ама тук има две врати, коя да избера? Лява или дясна? На, чакай. Като слезнеш най-долу, принципно изхода е надясно. Надясно, добре. Да. И трябва да се появиш, ето... Тук, ако не се лъжа. А Рошев, той какво? Каза бърба и изчезна. А, да ви пусна ли един... Да ви пусна ли един линк за мапа или... Ще ти бъда много благодарна. Секунда. Така. Ще не го пуснеш от Twitch? Защото всички ще видят къде сме. Ми, няма значение. Какво като видят? В смисъл, те освен ако нямат играта... То схемата е, че единствено ако си... В смисъл, в аднат, в смисъл като френд с някой или такова, може да се... Можете да цъкат. Окей, сега пак имам лява и дясна врата. Ладо. Управи стрима, само при теб се размазва картината. What? Сигурно. Норче, от базата се излиза за не повече от 20 секунди. Аз тогава съм се изгубила някъде, защото отключвам и заключвам врати от много време насам. Някаква представа, имаш ли поне колко етажа си надолу? Мисля, че 2, може би 3, I don't know. Мисля, че не слизам надолу, само отварям врати сега на един етаж. Добре, ще стигнеш на едно място, на което има разклонения. В смисъл, три врати са. И като стигнеш до там... Кой е това? Dark Sadness! Ай! Ай! Къде съм? Помогни ми! Help me! А натиснала ли си въто, за да му говориш? Добре, някой излезна на двора. И той излезе. Това може би е последната врата тук. Добре, някой току-що излезна. Искам сега да видя на къде ще иде, за да го гръмна отгоре. И като излезнеш дясно ти е вратата, принципно за изхода. Каква красота! А вие къде сте? Още ли сте горе? Мхм. А онази гола глава твой ли е там? Да. Много е красива. Гледам тук, Николева се е отказал да въвежда... Демет, скапания ръб! Аз стрелнах по теб, но патрона се удари в ръба на прозореца, че щях да ти откача главата. Ти ли бе го ведо? Намери Крошев между другото. Може.
Така е, само видим колко е часа. Часът е и 20, което означава, че... А, Норче, ти какво ще си цъкаш на стрима? До вечера ще цъкам не Сайбирия 3, ми сам Рост 3 на Аманита, от същите хора, които са правили Машинариум. Тя сега излезе, яко изглежда. Надъхана съм. Фак! Смърт! Да, паднах точно пред Марто и съм едва жив на три кръв. Марто, наби го! Да, ела да ме напиеш, ела, ела. Хайде, съпруго, отивай! Аз... Вдигни ме, бе! Не ме гледай! Вдигни ме! Абе, вдигни... Чувам те как крещиш през стената. Видя ли какво става сега? А ти имаш ли сетнат хом в пазата? Мартине, заради теб си изгубих болта. А нямаш сетнат хом. Браво. И чувал нямаш. Грифит има проблем, как да му помогнем? Много полезно е, Данго. Мисли си за гнусни неща. Умрели кученца. Какво? Още, не знам. Абе, Twitch сега рейтвали играта за плюс 18, т.е. казва ли ти, че примерно на Мисля, 18 че не. Това май се определя, като пускаш стрима. Мартине, Мартине, как се опита да ме обереш такъв супер нагло? И успях даже, ама близ да ти бля. Еми... Норче, ти ли фармиш отвънка? Взема от този камък или май не ми дава нещо. Ми... Ако удариш някакво от камък и не ти даде нищо, най-вероятно не можеш да го фармиш. Да, Преди можех. принципно камък, който можеш да фармиш, седи с... Кажи го да е... По-тъмни от нормалните. Не, те освен, че това другото, което е отгоре си има, примерно като хелтбар, който седи. А, да, Ми той беше още другото. тръгна да спада, ама... Значи слаб ти е фарма. Слаб ми е фарма. Това причинява ли да стримва от всъщност? Ми да, всъщност това мислех, че някой си го е направил колкото предаване, смисъл така се казва. А то се оказа, че наистина това било някой. Да. Здравей! Някой... Здравей на Здраво. Void! Добре дошъл! Виждам някой там на ъгъла. Това дали е Рошев? Рошев играе ли или АФК? Ми, АФК е. Дали да го убия? Не, всъщност аз мога да го гръмна и да го остава да блидва. Тук има герой, който се казва Ибрахимов. Да, има всякакви. Се опитвам се да намеря място, на което се качвах отгоре. Мисля, че беше. Господ, така ми изкара кръва. Още не са оправили обаче AI-а. Може. Интернетът продължава да се въртат в планините. Да умира. Хората искат Рошо да умре. Добре, Много мини. не знаят какво да искат. Нали? Няма кръв, няма фал, това е. Добре, тук минах. Сега евентуално тук мисля, че пак имаше такова място. В смисъл, Рошев е забравил да сложи стълби на стената, за да може да скачваме по-лесно. Я, тук има нещо. Човека си е скрил честове. С материали. Ти да видиш. Добре. Имаме си Set Home 3. Здравей на Цеко отново. Добре дошъл.
Аз обаче почвам да огладнявам бая. И то не в играта. Не. Демет. Ти не стримваш ли от 3 часа? Не, от 4. Принципно, с квартирант са прибрал тебе и отиде да ми вземе вафли отдолу от машината, поне да мога да ям нещо. Аз все още не съм ги и отворил. Яш вафли и се говори с хората от Твича. Да, Норче, ти къде избяга? Под звездите. Също се знам къде съм. Пратих телепорт реквест на Engis и сега съм на майната си и не виждам никого. А, чакай малко. Аз май съм избягал от тебе, да не забравя, че сте да портиш. Thanks. Портни се... Трябваше да се портнеш при мен, аз съм поне в базата. А вие отворихте ли си мапа? Ми... В смисъл, аз го пуснах в Твича, както пожелахте. Ей, сега ще отворя, да. В смисъл да можем да се виждаме поне, да знам на къде да стрелям. Ага. Ма ти не си пуснал линк към картата, бе? В Twitch има. Е, ще са няма да опотварям браузър. Ти не съм от пейсти. Сега ще го пусна в Demet. Така, си, къде си? Ето ти. Доволен ли си, Мартине? Оп, стрелнах. Не знам как се получи. Аз че, слизам долу. Намерихте някаква много яка база. Замате. Но той има няколко такива. На смисъл, центъра е отделен от страничите. 5 коли или колко са? 2, 4, 6 коли. Не е сега, ако нещо ще се портна при теб. Оставили сте... Добре, намерих 2 кодлока, които бяха оставени отворени. Отключени. О, не. Какво ли ще правим? Нали? Единствените две врати в целия порт са отключени. Демет! Играта понякога просто ме побърква. Така, какво може да пуснем? Това и това. Ай, кой гаси пещите, бе? И защо е въпросът? Хора. Питам се да се намеря на картата, но виждам само Роша и Костурска. Така, виждаш ли на средата на мапа Airfield-а, който е? Да. Наляво от него. Зелен... Наляво от него. Да, там има... зелена точка и пише DCCU. Място. Окей, да, видях. Thanks. Норче. Питай, бе, Норче. Питам. Така, това е тук. Така, месото от мечката вече може да се готви, не като преди. В смисъл, ако не знаете. Ху! Грифит, мислиш за вафлите на Данго? Никой няма да ми мисли за вафлите, що се скараме. Те си лично мое притежание. Роро е от 8, да. Роро е от 8, а в момента е и 26. Което означава, че скоро ще трябва да му отстъпвам, но това не пречи Норче да продължаваме ние да разцъкваме. Абсолютно вярно. Макар, че много ми се иска пак да си разцъкам един Warframe. Ама ще видим. Има време. Абе, тук бях оставил едно
11 кирки, къде изчезнаха половината. Ви е срам. Набрали сте кирките. И крудове и месо тук нямат място. Дам го изпей нещо. Аз... Изпей нещо на Форинър, хайде. На какво? Форинър. Не разбирам. Не, аз... Не понимайте. Но компрендо, сеньорита, мен успех американо. Не пея, норче. Или поне не пред хора. Може да те наникваш тогава. Не. Сега не искам да предизвиквам мозъчни сътресения на хората. Може да се гониш на топ няма стрима ли? рифтейбъл. Знаете му в комените. Ай, толкова тихо там ти. Съквартирант се обажда такъв. Вика, пуснете му комините на Митко Таралешков. Ако някой го е слушал. Не, не си слушал Митко Таралешков, ти сериозно ли? I can't remember. Но... Това днес цяла сутрин слушах Windows Ебуза. Добре, ти си далеч. Аз, ти какво правиш всъщност там? Фармиш ли? Купим камъни. Да, фармиш. Всъщност имаше толкова по-близко място в база, до базата точно. Ами да, принципно. Аз всъщност имам една идея. Взимам малко low grey fuel и отивам да фармя. В смисъл, взимам си и кирки, защото знам едно много хубаво място. И отивам да го оползотворя. Тия патрони тук, лъка и стрелици ги оставам в мен. Нарочах, може да ми се разсърди, че съм изял тиквата. Оставаме якия свичър. Пипаме Рошев, докато го няма. Ое. Не, мине, той се беше оставил в съндъка. Дървото, което удря, да си промени модела. Два удара, като го намеси. Може. В смисъл, това е ръст. Всичко се случва. Така. Крафт. Да си имам аз една крема клейка с мен. Не знам, за мен това остава най-добрия пистолет. Тъй да се каже. Окей, намерих мечка, да тичам ли към нея? Не. Днеска Норче мен поне 5 пъти му уби мечка. Само? Само. Нали колко странно. Намерих много яко място за строене на база. Един камък. Но ние си имаме база. Който е много нависоко. И той уж каза бърба. А защо има такава странна червена мъгла? Това червеното е airdrop-а. Норче, гледай направо точно и ако видиш, че самолета пуска нещо, тичаш към него. Това е много добре. Но не знам дали ще дропне нещо. Не, той ще дропне. Проблема е къде ще го дропне. И дали вече е дропнал. I have no idea. В смисъл такъв, аз слизам и аз надолу. Не, мина покрай мен и не пусна. Чесията, никой не е казал, че го пуска до теб. Пусна ли? Ама какво пусна? Да, пусна. Бягам натам. О, и аз го видях. Стам на оранжево. Грифит не има много хубава мишка, съжалявам. Аз тук сега покрай вас малко започвах да игнорирам чата. Big Ignore. Цеко, не игнорирам, просто малко се заплеснах в играта. Смисъл, това е едно от гадните неща на ръст. Просто те поглъща. Норче, най-вероятно ще стигна преди теб. Смисъл, по-близко съм. А все пак ще тичам. Да, не е смисъл, това е задължително. Ей, то го пуска точно до на тия пичове базата. Само не го пускай вътре в оградата. Че тогава ще трябва да ги киркарейдваме. Топ
падна ли вече някъде? Вече не го виждам. Еми, не. Все още пада и е на около 100 метра от мен. И да. Аз намерих тази кръгла база, която вие бяхте се срошили в едно време. Може. Ти си в кръгла база? Да, дето ти умря и той те видимо покрай линия. А, с тия пичовете къде се сбихме? Да, гадното дърва на база. Норче, би трябвало след малко да ме видиш от твое дясно. Да, виждам те къде си на картата. То падна ли? Да, падна. Аз съм пред него вече. Ку-ку! Ай, Рош! Оле! Рош, взех Лоу Грейфил да пусна клорито и да изфарма камъните покрай него. Добре. Имаш преди малко обаче хора там, които ме стреляха. Да бе, не знам, аз съм... Оф, the fuck? О, хора, имаме и камера и болт. Да. Рошев, камера, да. Лаптоп. Да, на какво ти звучи? Нямаме такова, брат. Нямаме рецепта. Чай сега. Мисли позитивно. Ние до деве нямахме и двете. Да, сега не трябват експлозиви и таймто експлозив чардж. Там го виждам, те не ме стреляй. Това съм аз, скачам, не ме стреляй. Не, аз не те виждам. Да, видяхте. Но аз току-що се телепортирах. Самуарк. Цеко. Да. Факар. Кърдица за теб винаги може да направим малки промени. От нула нагоре. Все надолу. Някой от вас на евента? Нора, Марто. Аз съм от 0 нагоре. Аз съм от 150 надолу. Шпана от 100 нагоре. Може да пробваш и от 100 надолу. Пълим от 100 надолу по-добре. А намерихте ли го? Да, аз го взех и съм в базата вече. Имаше болт и камера. Абе, Ctrl и V, бе. Добре, да. Вау, има някакъв план Ace. Той има всякакви. Норче, май трябваше да фанеш от 50 надолу. Да. Няма значение. Оф, не тая врата. Нещо спам да има. Е, да. Така, стим горе да остава камерата. Така. Що ли си сетнеш холма на последния етаж, бе там? Ми, аз това си мислех. Секо лепенка ли искаш да си сложиш на лицето? Що да си слагаш лепенка? Защото не съм показвала това, но... Норче... заче... Ще се покатери на това хълмче! Ще те застрелям с болт отдалече! Всъщност тук съм много удобна за стреляне. Сто high quality, всичко друго е май за... Добре. Все още виждам някак малката иконка с гащи на екрана си. Коя малка иконка с... Намери гащи, които са от същия вид и просто си ги сложи в инвентара. Сори, Марк. Телепортирай се пред Данго, че няма да изляза скоро. Тук има някакви по-големи камъни отпреди. Така, и докато чакам Марто да се... Какво намери? Добре.
Аз смятам да си отворя вафлата и да се възползвам от нещо, от вече умирам от глад. Давам ти, душко. Ма приехте бе, човек. Ама те... Марти... Някой те удари. Данго, приеми го. Хайде, приеми го. Нора, твоя жена си е. Да си я взимам, брата. Халал да ти е. Но... Камъка, но колко късметливо имам втори, който взех от базата. Кой би хвърлил този перфектли камък? О, unlocked casual rank, ебе. Мартин е за... Марто, изобщо не ми се мярка, защото като взема крема кличката, далечината има нещо голямо, сферично. Не съм сигурен кой е. Той посмя да ме удари. С... Метнах си камъка по тебе. Защото той ме застреля най-безцеремонно в главата преди малко. Нора... Той се опита да го направиш втори път. Нора... Аз си стоя... Той страст убива. Аз просто си стоях, той си хвърли камъка по мен. Аз всъщност използвам това, че те ме убиват, за да мога да си прехвърлям айтемите по-бързо в базата и да не се занимавам. Keep doing that, thank you. Колко съм беше стрима, е сега, бе, 8. Да. Колко ти сте сега? Без 20. Чудно ме е как не сте изгонили все още от стрима. Кой това? Няма кой да ме пипне. Феновите! Феновите! Искам да убия този кон. Ела тук кон. Нора. Кон? Подожди! Кон от Блич? Или друг кон? Друг кон. Жалко. Онзи клон е малко... Малко по-различен. Кой си ти? А, това да, пък и не знам, не мисля, че мога да го накарам да ме последва. По-скоро някакво от женските герои. Това е перверзна плюшена играчка. Анимета. Има ли бул физикс? Май не. А, така... Физикс. Това е джигли бул. Но... Много искаш. Он ли чак теста? Марто, дължиш един стрим на Цеко, така той каза. Кой каза? The Software Inc. О, да, ще го заредих. Software Inc. Може? Може. Марто да стримва и е... И то също като Рошел да стримва. Е, той затова спря. Да. Някой ма стреля с лък. Горе от покрива. Кой те стреля от покрива, бе? Нашите роби ли ти е за базата? Да, бе, това май... И това е леко притеснително. И май беше дарка. Guys, Грифит каза, че си я купил 50 мл хлороформ. Ройдил. Ами, ако е за... Ако е за норчето, мога му кажа къде живи. Няма... Съответната сума, де. Няма това е. Парите въртят света, Нора. За какво си врагове, като имаш такива приятели? Да, и аз това вчера си го мислех. Аре, качи се, бе. Бих продал всеки един от вас. Знаем, бро, знаем. И само защото сме много добри приятели, иначе не бих. Рошев, той те бихме те продали, ама няма кой те вземе. Не, няма, аз съм безценен, брате. Няма човек с толкова пари в света. Ужас. Това
Али, били Dark Souls, бе? Здрасти, Слави. Къде видяхте Слави? Слави, бе. Цейко си пише с дъцир, предполагам, че... Може да го е видяла в списъка скоро. Аз дъцир не виждам, бе. А, не. Той Слави още от обяда си му стои твича включен. Така че... Той стрима преди теб. Да. О, джи-джи. Кво бе? Някой сервера кикна някакъв. Ти да видиш. Това не се беше случвало скоро време. Добре, аз момента седа и чакам някой така покрай базата. Лобре, Фил. Да. Това е хубаво да има. Или да се чупи. Ма чупи, щото... Нашето спасение. Цеко има 15% отстъпка, защото ми помогна да не убия, кучето си. What? Yeah, е дълга история. Марто? Между другото, Цеко не съм се отказал от идеята. Просто ще променя малко. Марто, чупи варели, защото чакаме да изпадне блупринт за това. Да бе, ама те само крут ойл варели, заради това питам. Рошов, ти къде ще бъдеш в края на месеца? Нора, какво предлагаш? В края на месеца ще бъда в едно телевизионно предаване по телевизия, няма да кажа коя. Иначе нямам... други планове за сега. Нова телевизия, нали? Да, ама не нова телевизия. По private space. Абе, аз ще им кажа на всички коя телевизия сме. Знаеш колко ми покрай сега... Алфа, Атака. Да, я... Скри... Отиваме в Алфа ТВ, хора. Така е. Воен ни предложи невероятна оферта. Намерих револвер. О, със 4 капиона. Вземи. Браво. Колко време ще му трябва... Колко време ще му трябва на Марто да загуби револвера? Намерих тук някаква машина, която мога да възбудя. Аз залагам на 2 минути. А, Нора? Пише Turn on. На какво прилича? It's got a little valve и... Нямам никакви идея това кой е. Оф, чакай да видя къде си. Refinery пише. Оф, е, в това се пече crude oil и става на low grey fuel. Not crude oil. Рош, пуснах клорито. Така... Я, варел. Девет. Някой стрелна. Аз стрелнах. С кремаклийката. Ще стримваме ли с Волен? О, да, това е задължително. Мечта ми е детско време. Значи от доста време ти е мечта, а? Ето, от толкова време се гласи това местене в Алфа. И ми така е. Още миналата година, декември месец, нещо това се говори. О, шит, Рома ми звъни, гайз. Шит, съм about to go, real. Рома ти звъни. Айде, Рипрошев. Нора като викна така и се получи някакво много забавно ехо и се чу не. Така. Ми, то така или иначе, часът стана без 15, аз мисля, че... Ама аз още катерия този варел, не може да свърши сега. Не би... Сега вече може да се тъпаш лаптоп и камери или какво?
Не е смисъл, схемата е, взимаш лаптоп, what the fuck are you? А, добре, прасе. Лаптоп и камера и като имаш блупринт за аутотурет с калашник и правиш аутотурет, смисъл правиш си с едно охранителна система за базата. Не, това е старо. Просто не си го виждал докато играем. Ми, не точно. Норче, ти къде си, бе? Що не те виждам на мапа? Аз съм на едно голямо кръгло нещо. Но ти си на дадом. Много яко. Да, знам. Аз идвам към теб, ще ми отнеме... Рип! Хедфонс. Но видях как пада и бях вау. Може би да, но трябва всеки момент да се чуе с данни. Добре. О, шит. Умър. Така. Аз пускам един телепорт към базата. Хора, аз имах блупринтове и някакви неща в мене. Минора... Какви блупринтове имаше? В смисъл, блупринт фрагменти или... Блупринт фрагменти, да, имах 7. Е, 7. Кой знае колко. 7 е нищо, аз мен... Окей, така. Хай, Талма. Окей, хора. Хай, Весак. Така, здравей на Гуфи, на Весака, добре дошли. Така. Единствено мен ме чувате силно. Това до някъде е добре. Така. Мисля, че е време да кажем чао на стрима. Защото часът е без 10 и принципно Роро трябва да започне след малко. Той харесва да има така около 10 минутки, които да пусне предварително стрима. Така че мисля да му оставим тази възможност сега. Норче, Марто, Рошев, някой от вас да каже още нещо? Каква? И вие обичаме, обичайте се и вие. Точно така. И играйте ръст. Много ръст. Нека си България, имаш много поздри от Враца. Те само пустиняци там бе. Където и гарга не каца. Добре хора, благодаря ви, че бяхте с нас. Надявам се да ви е харесало. Не пропускайте после и стримчето на Нора от 11. 11. Точно така. И до следващия път. GG.